Бургас е заплашен от безводие. Защо според министъра на околната среда и водите Емил Димитров градът е изправен пред водна криза? Ще се случи Перник 2. Черен петък в условията на пандемия. За контрола на пазара и за мерките в търговските центрове преди да затворят тази вечер на живо. Фенове на Диего Марадона влязоха в сблъсъци с полицията преди погребението на футболната легенда. Здравейте, с обедните новини по света и у нас в петък. В изненадващо изказване министърът на околната среда и водите Емил Димитров предупреди парламента, че в Бургас ще се случи Перник 2 и че никой нищо не прави по въпроса. Според него има риск Бургас да остане без вода от май, а до година да има водна криза в земеделието. Причината – липсата на валежи и трудната координация между различните министерства в кабинета Борисов. От опозицията поискаха премиерът да дойде в парламента. Репортерът ни Деси Маркова включваме сега с подробности. Здравей, Деси, да ни кажеш от какво беше предизвикано това внезапно идване на министър Димитров. От емоционалното му изказване стана ясно, че най-вероятно е бил ядосан заради бездействие за безводието в Бургас, за което той предупреждава още от лятото. Казва, че нито един метър тръба не е направена и обвинява за това другите министерства, като смята, че се води война, като не се задействат документи, заради това да може да започне да се работи по проект, който да осигури вода през май, както той предрича, през май, ако няма валежи, Бургас ще остане на сухо. Покрай това той изреди редица други примери за това, че е лошо състоянието на язовирите. Каза, че кани, че е дошъл в парламента, защото иска по двама представители от парламентарна група да отидат в министерството, където той да им покаже всички карти, както каза и черни карти, явно това, което не излиза на бял свят, за да се запознаят с ситуацията и да могат да обмислят как да действат по-нататък. От опозицията казаха, че всъщност той е дал оценка на цялото управление на правителството. С това си изказване поискаха от ДПС премиерът да дойде, за да обясни, т.е. да потвърди информацията на министъра си и да подадат оставка целия кабинет или да я опроверга и да поиска оставката на екоминистъра. Чуйте ги. От месец май, в случай, че продължава да не вали, град Бургас и Южното Черноморие ще станат два пъти по-привлекателна туристическа дестинация. Освен прочутата по море и скакал, луга, жителите и гостите, ако имат тогава все още, ще опитат от този момент и неизвестната камчийска кал. Ще сложим салове в язовира, ще точим вода, ще чистим и ще пращаме на Бургас. Ще се случи Перник 2. Чухте най-вярната, безкомпромисна оценка на управлението на Бойко Борисов. Хаос, безхаберие, частни интереси, кражби. Кражба от настоящето, но кражба и от децата и внуците ни в бъдеще. От наша страна ви призоваваме да поканите премиера и или да опровергае казаното и да гласуваме оставката на министъра, или да подаде оставка на целия министерски съвет. Само ние, единствено ние, не сме участвали през всичките тези години и по никакъв начин не носим вина за състоянието на водните ресурси в държавата. Премиерът не дойде, но дойдоха двамата министри, чието министерства бяха споменати в емоционалното изказване на министър Емил Димитров. На регионалното развитие и на Министерството на земеделието, те категорично опровергаха това, че не се върши работа, че са в добър диалог и че работят заедно по всички тези въпроси. От и двете министрите и на двете министерства изредиха редица случаи, т.е. опровергаха конкретните примери на министър Емил Димитров. Казаха, че това са хаотични твърдения. Чуйте и двете. По отношение на твърденията за война с МРРБ, за първи път чух такава теза. По принцип, Министерството на земеделието, храните и горите винаги има
по-скоро различна визия с Министерството на околната среда и водите, но не и с МРРБ. Нещо повече. Има решение и доклад от оперативно заседание на Министерски съвет от 13 октомври, в което Министерството на земеделието, храните и горите е подкрепило вариант за решение по отношение на водоснабдяването на Бургас. Така че всичко, което е трябвало да бъде направено от нашата система в подкрепа на решение на тези въпроси, е направено. Във връзка с изявлението, което направи днес министър от правителството, от коалиционното правителство, аз, за разлика от министър Танева, не го приемам като обвинение, по-скоро приемам неговото изказване в Народното събрание като хвърлени в публичното пространство хаотични разсъждения. Министър Аврамова каза още, че ако министър Димитров е толкова загрижен за Бургас, той може да внесе в Министерски съвет предложение за бедствено положение и така да бъдат ускорени нещата. А иначе извън тази тема, днес парламента прекрати действието на Временната комисия за проекта за нова конституция, след като преди два дни отхвърли решението за свикване на Велико народно събрание. Благодарим ти, Деси Маркова, с новините от парламента. И сега към актуалната картина на разпространение на COVID в страната, която днес показва още 3568 заразени. Положителните проби са 39% от направените 9093 PCR теста. 6655 пациенти с коронавируса настанени в болница. Излекуваните за денонощието и днес са много, 2255 има, а жертвите на щама са 162. Градският транспорт в София да работи с намалено работно време. Това предлага Центърът за градска мобилност на Столичния общински съвет. Предложението е последните курсове на градските линии да са до 22 часа, а на извънградските до 22.30. Мотивът за предложението е въвеждането на по-строгите противоепидемични мерки. Според професор Андрей Чурбанов от БАН, разпространението на епидемията е много широко и не очаква мерките, които влизат в сила от днес, да дадат особено добър резултат. Ограниченията обаче трябва да се изпълняват. В сутрешния блок на БНТ професор Чурбанов каза, че до нова година българската ваксина срещу COVID ще бъде готова. Съгласно плановете, които изпълняваме, имаме времеви граници, графици с Института Пастьор, изпълняваме си проекта до нова година, както сме декларирали, ние ще имаме в ръка ваксината. Нормалният път, който трябва да премине ваксината, е най-малкото да премине през много теоретични постановки, за да се покаже, че тя е ефективна. Тя съхранява на нормална температура от 4 до 8, защото носителите и компонентите са стабилни. Тези, които в момента поне две от ваксините се съхраняват на минус 70, аз ще го заявя изключително обективно, че нямаме логистика в момента в България да разпространяваме. Безплатни антигенни тестове за социално слабите и пенсионерите от Бяларусенско. Те са осигурени от общината и от многопрофилната болница Юлия Вревска. Главата леко назад, процедурата е неприятна, но няма как. Фатме Мехмедова идва да си направи бърз тест от село Ботров, където живее и работи. Останала е приятно изненадана, че за процедурата няма да плати нито стотинка. Ходих на доктор, тя ми каза, няма да плащаш нищо. Каза, отивай си на претест. Съпругът ми почина, диспаричие. От ръководството на болницата решили да осигурят безплатните антигенни тестове, защото опитът им е доказал, че заради липса на средства много хора не си правят изследвания, а се лекуват сами. В града има реално около стотина заболели жители на град Бяла. Ние считаме, че реалната бройка е много по-висока. Смятаме, че с тези безплатни тестове бихме подпомогнали хората за диагностично уточняване и за взимане на адекватни мерки. В импровизираната лаборатория работят двама доброволци. Елвира Георгиева взима пробите за изследване. Работим на две смени от 6 сутринта до 2 до 14 часа и от 14 часа до 22 часа. Днеска започнаха да идват социално слаби. До момента 33-ма. Единственото условие за нададено лице да се направи тест е да бъде насочено от личен лекар или от лекар-специалист. Безплатните антигенни тестове са финансирани с спестените пари от отложени културни събития на общината и от бюджета на болницата.
Имаме в момента 400 теста, които могат да станат и 600, и 800. Просто самата потребност ще покаже, нали, докъде ще стигнат нещата. 35 медицински служители от Беленската болница са заразени с COVID-19, а преди дни здравното заведение изгуби своя директор доктор Ботю Ботев. Хотелиери и ресторантьори от Сандански осигуряват топла вечеря на медицинския персонал, който се грижи за заразените с COVID пациенти в болницата в града. Кампанията е изцяло благотворителна, а собствениците на заведения и хотели се надяват да имат средства, за да продължат да готвят за медиците до края на извънредната обстановка. В ресторанта на Асен Иванов храната за медиците от COVID отделенията на болницата в Сандански започва да се приготвя още в сутрешните часове. Всеки лекар или медицинска сестра получава салата, основно ястие и десерт. По този начин искаме да им покажем, че не са сами, подкрепяме ги, всички знаем на какви условия в момента работят. Това го правим не само от човешка гледна точка, а и защото така трябва. Благодарни сме. Защото те са били, са и ще бъдат винаги на първа линия и ще се борят за всеки един живот. Целият туристически бизнес в курорта подкрепя благотворителната кампания. Всяка седмица си правиме график в началото на седмицата. Кой по какъв начин от колегите може да обслужва в даденото време болницата в Сандански. Дали ще обяд, дали ще вечера. Много граждани, много други колеги, които имат само хотели, искат да се включат не само с продукти, а и чисто финансово. Но за момента продуктите ги са си от нас. От Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите в Сандански призоваха представителите на бизнеса да даряват хранителни продукти или средства за закупуването им, за да може кампанията да продължи до края на извънредната обстановка. Близо 9 месеца от началото на епидемията у нас и близо 9 месеца денонощен труд за лекарите на първа линия. Техните усилия обаче не остават незабелязани, въпреки лошите новини. Българин, който живее в Съединените щати, изпрати цветя на лекарите, които са излекували баба му от COVID-19. 50 орхидеи за 50 медици чакаха пред входа на болница Царица Йоана Исул в деня, в който възрастната жена ще бъде успешно изписана от COVID-отделението. Тя дойде в така увредено общо състояние. Тя е възрастна дама, над 80 години, с прояви на дихателна недостатъчност. Зависимо от кислород, успяхме да възстановим добро състояние. Колегата, който я лекува, нали, основно всеки ден е при нея. В момента също е при нея и чакаме да я каже добрата новина, че може да се изпише. На всички ни е много трудно. На пациенти, на лекари, на цялото общество. Но ние трябва да се справим. Заедно. Защото в болестта и в страданието ние всички сме заедно и сме еднакви. Британското правителство поиска от здравния регулаторен орган да направи оценка за първи доставки на ваксината, разработвана съвместно с Оксфордския университет. Междувременно премиерът Борис Джонсън не изключи нови строги ограничения за нова година. Великобритания е изправена пред тежка зима. Предупреждението отправи министър-председателят Борис Джонсън, според когото обаче въведените мерки са предотвратили разпространение на COVID-19, което да претовари здравната система на страната. Джонсън изрази надежда, че краят на строгите ограничения може да дойде с настъпването на пролета и в комбинация с масови тестове и ваксини. Англия излиза от пълна карантина на 2 декември. Предстои да бъдат обявени нови мерки по райони, които са разделени по тристепенна скала на риск. Те засягат близо 55 милиона души. Всички ограничения ще бъдат вдигнати за Коледа, когато ще бъдат разрешени семейни събирания по 3 семейства и пътувания в рамките на 5 дни. Не е изключено обаче ново затваряне за нова година. Искаме да избегнем прекалено разхлабване на мерките, за да не бъде вдигнат кръка от гърлото на настъпения звяр. Същевременно кабинетът поиска от регулаторните органи да направят оценка на две ваксини, което ще открие пътя към първите им доставки на острова. Едната е разработвана съвместно с Оксфордския университет, а втората е доказала 95% ефикасност срещу коронавируса. Целта на кабинета е първите дози да бъдат налични още преди Коледа. Отвъд океана Доналд Тръмп заяви, че ще напусне Белия дом, ако Джо Байден бъде утвърден за президент от електоралната колегия на 14 декември. Демократът получи 306 гласа на изборите на 3 ноември при необходими минимум 270. Тръмп и Байден отпразнуваха тихо деня на благодарността в контекста на растящия брой случаи на COVID-19 в Съединените щати. За първи път от близо месец Доналд Тръмп застана пред журналисти. Поводът – традиционната среща с представители на американските въоръжени сили по случай Деня на благодарността.
Запитан дали ще напусне Белия дом, ако на 14 декември Джо Байден бъде определен за следващия президент на Съединените щати, Тръмп отговори. Със сигурност ще го направя. И вие го знаете. Доналд Тръмп обаче не пропусна да подчертая, че президентските избори са били белязани от нарушения. Ще бъде трудно да отстъпя, защото знаете, имаше масови злоупотреби. Времето не е на наша страна, но всичко друго е. Фактите са на наша страна. Това беше мащабна измама. Тръмп засегна и темата за ваксина срещу COVID-19. Според него първо трябва да бъдат ваксинирани хората на първа линия, медиците и възрастните. Джо Байден отпразнува Деня на благодарността в щата Делауер, откъдето отправи видеопослание. Байден сподели, че празникът винаги е бил много специален за неговото семейство, но тази година ще бъде отбелязан в тесен кръг. Това е лична саможертва, която всяко семейство може да направи, за да спаси нечий живот. Но също е споделена жертва в името на страната, израз на общата цел да ни е грижа един за друг и заедно да преминем през това изпитание. Доналд Тръмп, който по традиция празнуваше Деня на благодарността в имението си в Мар-а-Ларго в Флорида, също остана във Вашингтон. Десетки фенове изпълниха улиците на Буенос-Айрес по време на траурната процесия за Диего Марадона. Стигна се до сблъсъци с полицията. Заради безредиците, роднините са поискали церемонията за сбогуване с футболната легенда да приключи по-рано. Марадона беше погребан в покрайнините на аржентинската столица. На церемонията са присъствали само членовете на семейството и най-близки приятели. Диего Марадона почина в сряда от сърдечна недостатъчност. В Аржентина е обявен 3-дневен траур. И отново акцентите от нашата страна. Служителите в МВР продължават протестите с искане за 30% увеличение на възнагражденията им, заяви в сутрешния блок на БНТ синдикалният лидер Валентин Попов. Той уточни, че не говорят за оставки, а настояват за реални преговори по същество. Посочи също, че и в редиците на МВР вече започва да се усеща липсата на хора заради заболели от коронавируса. Бюджетът за следващата година е гласуван. Знаем обаче, че един бюджет на Министерството на вътрешните работи почти никога не остава до края на бюджетната година във вида, в който е бил гласуван. Така че очакваме начало на реални преговори за това какво ще се случи през следващата година с заплатите на колегите. На тези същите колеги, ако щете, които редуват смяна по охрана на протест и смяна по извозване на заболели от COVID. И служители от градския транспорт във Варна протестират. Те се събраха тази сутрин преди първата си работна смяна на протест срещу планираното масово съкращение във фирмата. 276 кондуктори ще получат едномесечни предизвестия на 1 декември, тъй като от 1 януари в града трябва да заработи електронната билетна система. Въвеждането на електронна система за продажба на билети във Варна е заложено в проекта за интегриран градски транспорт от 2013 година и неколкократно беше отлагано. Затова предстоящите съкращения не са изненада. Засегнатите протестират срещу извършването им точно в този момент, в разгара на пандемията и растящата безработица. Това, което искаме ние, кондукторите, е отлагане на съкращенията в градски транспорт до края на пандемичния период. Както има гратисен период за банки, документи и всичко, за което се сещаме, нали, мисля, че имаме това право. Община Варна трябва да поеме ангажимент по някакъв начин да осигури заетост на тези хора дългосрочно. В крайна сметка тези еврофондове и програми трябва да водят до развитие на града ни, а не обратното. Може би има някакви възможности за преквалификация на тези хора и намиране на други работни места. Част от съкратените може да бъдат преназначени в предприятието транспорт и автоматизирани системи за регулиране на уличното движение като контрольори, но все още не се знае колко ще бъдат откритите там работни места. Чула се за фит. 90 човека чух, че говорят тук колегите, не знам колко е вярно. Хората настояват също при съкращенията общинската фирма да им изплати по 3 работни заплати обезщетение.
Голяма авария на магистрален водопровод в квартал Захарна фабрика в Пловдив превърна две улици в езера. Тази сутрин автомобил пропадна в дупка, издълбана от водата. Проблемът със старите водопроводи е постоянен, оплакаха се хората от квартала. Водата непрекъснато се пуска и спира. В момента на това място се извършват и строителни дейности от водния цикъл на града, съобщиха от ВИК Пловдив. След приключване на ремонтите, проблемите ще спрат, твърдят от водното дружество. Вероятно пеш трябва да ходите. Не, няма как да и да пеш, господине. Просто няма как да и да пеш. Махнете тази лента, защото просто се мина през нея. Пет месеца, пет! Цели пет! Аварията е на магистрален Етернитов водопровод, строен преди повече от 50 години. Предстои неговата подмяна в най-скоро време. Аз се надявам до 18 часа да бъде възстановено водоподаването в района. Броени часове остават до второто за тази година затваряне на моловете. Влизането в сила на мярката съвпадна с черния петък, обявен от много магазини. Има ли опашки в този час? Въпросът е към репортера ни Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! В столичния мол, където се намирам в момента, няма големи опашки от хора, но пък има много клиенти, които са дошли да се възползват от промоциите на черния петък. На входовете на магазините има поставени дезинфектанти, както е създадена и организация, за да не се допусне струпването на хора. Много от магазините ще работят днес с удължено работно време. Част от клиентите, с които разговаряхме, не са дошли нито специално за черния петък, нито за последния работен ден на мол, а просто защото имат свободно време. Ето и техните мнения. За последния ден на моловете или за черния петък сте тук днес? Нито за едното от другото, просто днес имам свободно време. Последния ден, разбира се, натежава. Все пак, защото предпочитам офлайн покупката, а не онлайн. Предпочитам да я няма тази промоция, да дам още 50 лева повече, но да знам, че съм си купила нещо качествено и нещо, за което не съм била излъгана, че има промоция. Много магазини се ориентираха към онлайн търговията, а все повече търговци прилагат добрата практика за връщане на стока, купена от тях в 14-дневен срок, въпреки че не е записано в закона. Това коментира в сутрешният блок на БНТ председателят на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов. Ето за какво трябва да бъдем внимателни. Важното е предварително потребителят да е информиран за всички допълнителни плащания, които той трябва да направи, когато иска да закупи стоката Хикс. Включително както за доставката при поръчката, така и за това, ако реши да упражни правото на отказ и да върне стоката, за чия сметка ще бъде куриерската услуга за това връщане обратно. Ако това е обявено коректно предварително, да, такива допълнителни плащания са възможни, но ако потребителят разбира в последствие, след като вече е натиснал бутона купи, че той ще бъде натоварен с такива разходи, това е нелоялна търговска практика. За финал да припомним, мярката за затварянето на моловете влиза в сила от 23 часа и 30 минути днес и се очаква да продължи до 21 декември. Благодарим ти за тази информация, Йоана Миланова, за пазаруването по време на черен петък в условията на пандемия. Ние продължаваме сега с картина от Мадрид, където грейнаха коледните светлини. Тази година празнично осветление има на допълнително 30 улици и площади. На много места лампичките са в цветовете на испанското знаме, червено и жълто. Коледната украса в други години привлича много туристи, но тази хората по улиците на испанската столица са много малко. Макар разходите да са значителни, хората смятат, че създаването на настроение също е много важно в условията на пандемия. И в края на емисията, поглед към времето, какво ни очаква в близките дни, в студиото вече е Ева Кикерезова. Здравей! Юля, здравей! След мъглите, акцентите във времето ще се преместят върху застудяването и валежите. Още в първите дни на новата седмица температурите съществено ще се понижат, ще има валежи от дъжд, които с застудяването в много райони ще преминат в сняг. Къде ще се образува снежна покривка обаче? След малко в прогнозата за времето. Благодаря. Ще очакваме подробностите. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. До виждане.